Здравейте! Аз съм Елена Варзилова и съм сертифициран Google Trainer и лидер на Google Educator Group Пловдив. Сега ще отговоря на въпроса как да дам смислена обратна връзка на учениците си, свързана с комуникацията и оценяването в Google Classroom. Навременната обратна връзка е възможност да индивидуализираме обучението, да направим всеки ученик специален. Така учениците са по-уверени, по-отговорни и по-ентусиазирани в изпълнението на заданията. Добрият учител знае, че обратната връзка се дава постоянно, за да могат учениците на време да коригират своите грешки, да надградят учебното съдържание, което сами са създали и да развиват умения. А защо не и да кажем едно единствено браво на някого? Една дума само, но с толкова мотивираща сила. Затова останете с мен и проследете как бихте могли да правите всичко това, без да напускате класната стая, защото инструментите на Google Workspace са интегрирани в Google Classroom, в това число и Gmail. Пестите време, а сте максимално ефективни в обратната си връзка. Сега ще покажа три от възможностите за смислена обратна връзка в Google Classroom. Това са персонализирана обратна връзка посредством опцията за частни коментари, съхраняване на шаблони за многократно използване в банката за коментари и използването на опцията за обратна връзка в реално време посредством Suggesting Mode Google Docs. Нека да започнем с опцията за частни коментари. Изберете конкретно задание от класната си стая. След това изберете ученика, чиято работа бихте желали да коментирате. Полето е непосредствено под името и неговото предадено задание. Запишете своя коментар, изберете публикуване. Ученикът вече може да го прочете и да му отговори. Втора възможност е съхранението на шаблони за многократно използване в банката за коментари. Там запазвате коментари, които често използвате. Бихте могли да пестите време, като добавяте няколко коментара едновременно, но всеки от тях да е изписан на отделен ред. Кликнете върху иконата за хранилище на коментари, след това върху знака плюс и поставете своите коментари в полето. Изберете бутона добавяне и те се зареждат, виждате като три отделни коментара. За да използвате коментар от хранилището, разполагате с няколко варианта. Един от тях е да маркирате част от текста, след което да изберете подходящия коментар и да копирате линка му. В долния десен ъгъл имате икона за това. След това да отворите полето за коментар и да поставите линка, който копирахте. Отдолу ще се заредят коментарите, от които да изберете подходящия. Кликнете върху коментар и той вече е наличен. Друг вариант да използвате коментар от хранилището е отново, като маркирате част от текста, след което кликнете върху иконата за добавяне на коментар, изпишете ключова дума, по която да търсите коментари и изберете от предложенията, които се задават под полето. Коментирайте и отново коментарът е на лице. А ако маркирате част от текста и в полето за коментари изпишете знака хаштаг, ще се заредят петте най-често използвани коментара, от които да изберете подходящия. Кликнете върху коментар, за да стане наличен в документа. Следваща възможност е опцията за обратна връзка в реално време посредством режим на предлагане в Google Docs. Този режим автоматично се активира, когато зададете задание и в него генерирате текстови файл с копия за всеки ученик. Ето иконата, от която да изберете режим предлагане. Той позволява вашите корекции в документа да се заредят като коментари, които ученикът би могъл да приеме, но би могъл и да отхвърли, ако има по-добро предложение за това. За всеки ученик пътят към успеха е различен. Добрият учител знае това и използва максимално ефективно и смислено всяка опция за обратна връзка в Google Classroom. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао от мен!